болест завинаги. О, не, ще кажете. Сблъсък на поколенията, опашка пред банята. Млъкнете, поне новините да чуя. Ще настинат тия деца. Ама твоята хич не може да готви. Никой так не ми влиза в стаята. И прочие, и прочие. Но, окрилена от любов, принцесата бе твърдо решена да въдвори мир и разбирателство в къщата. Велея състави план за седмицата и, о богове, всичко се нареди. Ще скролнем набързо, че обхвата на вниманието вече ви е къс. Всеки понеделник беше женско царство. Дамите изговаряха по 30 000 думи, а джентълмените с удоволствие изслушваха всяка една от тях. А после всички дружно на шопинг в царския мол. Вторник стана мъжки ден. Барбекю, тунинг на кралските коляски, спорт, а дамите се прехласваха по игра на мълчанка. Сряда бе отредена за кулинарния клас на диджей Ваво и никой нямаше право да е без чорак. Четвъртък – ден за тик-ток танци и компютърни игри. В петък всички вадиха ряба и си почиваха в семейна идилия. Шегувам се, разбира се. Това е повече реалити, отколкото приказка. Едва ми изчакаха да завърши ремонта на замъка, за да загърбят драхте. И макар да развиха нервни разстройства, животът продължи почти по-старому. И ако трябва да извадим поука, деца, важното е да уважаваме нашите родители и прародители и да правим взаимни компромиси. И никога не казвайте на баба, че мислите да ставате вегани. Баба е възрастна, може да й стане нещо. Семейството е най-важно. Нека се обичаме и си помагаме.